Приятно е. Как си? Здрасти! Различни места. Така. Русалея, давайки шанс на млади хора да направят вино в определените реколти, е точно това. Да мине човека през целия процес. Да мисли за виното, да го прави, да проследи всички процеси, докато влезе в бутилката. На 25 години за първи път дойдох на това лозе, като то е наследство от баща ми. Съответно има така много специално място в мен за него. И сред редовете му, сред масивите му и докато се грижа за него, всъщност се чувствам много свързана с баща ми. И дойдох в небрано лозе буквално, или преносно и буквално. Имахме 280 тона грозда, които трябваше да продадем и оберем за един месец, така че беше много голямо приключение. Но всичко се получи сполучливо, справих се и по този начин се свързах с лозето на още по-дълбоко ниво, тъй като си го изстрадах. И сега е неизменна част от живота ми и никога не бих се върнала назад и не мога да си представя живота ми без него. Репликата, която срещах най-често беше: ти даваш ли си сметка колко е сложно и трудно това за една жена, нали, като професия? Не е лесно да се бориш и ти като жена, нали, от теб се очакват други неща да правиш, да имаш семейство, да гледаш деца, когато си свързван толкова много с земята и тя е постоянно част от твоето ежедневие, не е от понеделник до петъка, просто ти си там и е и физически труд, и емоционална връзка с всяка една стъпка от процеса. Самия сорт рубин е много предразположен към засушаване и от една година така ми се моли за капково напояване, до година съм му обещала да му сложа, защото просто няма как. Ще ви направим едно сортиране, ще изберем само най-така свежите чепки. Те са 350 кг, така че няма да е абсолютно никакъв проблем за хората да отделят 350 кг от най-добрите. Русалея среща младите е един проект, в който даваме платформа на млади студенти и учащи в Университет по хранителни технологии, които често идват по време на кампания на стаж, ходят по различни винарни, но нашата идея, заедно с собственика Петър Белец, е да дадем възможност на един студент ежегодно да прави собствено вино. 227 за сега. Първоначално погледнато, работата в една винарна и особено по време на кампания, когато те идват, не е привлекателна. По-скоро може да отблъсне. Имаме влага, вода, постоянно мием, имаме грозди, чепки, джибри и така нататък. И освен това много ръчен труд. Докосвайки се до виното, мислейки за виното, тогава човек може да разбере всъщност нашата професия. В случая аз даже съм малко като опитно задайче, като първият човек външен, който прави вино с Катя по този проект Русалея Meets Youth. И съм много щастлива, че работата ми е точно с нея, защото е страшен купон. Всяка стъпка от процеса беше истинско удоволствие.
Колко дена мацерация? Няма да е като на типично червено вино, по-скоро по-малко. Да, но най-вероятно няма да го държим много, за да не извлечем Прекалено много много танин. цвят. При по-ниска температура ще се мъчим да ферментираме. Many months later. Ромка ни е рубин всъщност. Той ме вдъхнови да избера сорта рубин, защото е български сорт, защото е сорт с много хубави ароматни характеристики за мен и на вкус. И е сорт, който според мен наистина има потенциал да бъде много качествен сорт български и да създаде история. Говорихме за концепцията реално и за това какво визуализира етикета. Решихме да се спрем на нещо, което по-ясно предава младежката енергия и живот и на духа на това да си направиш нещо сам. И всъщност тези точки отгоре ти ще ги правиш ръчно. Да, за всеки етикет. Решихме да направим щампи. Издавахме ги от линолеум, така примерно имаме използвали сме, мисля, че 6 щампи сме използвали и това ни дава много повече контрол на процеса. Имаме фиксирана комбинация от точки и съответно и два цвята, нали, като някъде има преместен трети акцентов. Това, че има повече цветове, но не на един етикет, а на различни, мисля, че подчертава също младежката енергия.